Здравейте, днес ще ви покажа как да си направите Facebook страница. Влизате в Google и след това влизате в ABV почтата. Ето го това. И първо трябва да си направите ABV страница. Потребител. Попълвате тези прозорчета и това е част от правенето на Facebook. Гледайте. Аз, например, ще си направя... Аз имам ABV страница, за това, че ще си направя например Георги Георги точка 1, 2, 3 долна например пича. Искам тук да проверя дали е свободно. И тук пише потребителното име е свободно. Сега цъкате на паролата. Правите си паролата, която ви харесва. Тук повтаряне на паролата. И това ще го игнорирате. Удрете тук, ако ви излезе изобщо. И таен въпрос. Цъкате еди сколко плюс еди сколко. Таен отговор също еди сколко плюс еди сколко. Алтернативен имейл адрес. Копирате това. Удрете го тук, само че с маймунско А. Кльомба. Кльомба abv.bg. И името ви в страницата. Аз ще си направя Георги Димитров. И тук мъж, дата на раждане. Датата трябва да си я помните, защото когато ще се регистрирате във Facebook, ще трябва да направите същата дата. Аз съм роден на 24 април. Годината трябва да е под 96-та. От тук. Не над 96-та, ами под 96-та. Аз ще се направя 96-та. И ударите това кодче тук. 960838. И ударите създаване ABV профил. Влизане в почтата. И отваряте ново прозорче. Ударите в AC блок. И тук пише дето регистрация. Пишете си името, което направихте в ABV-то. Аз се написах Георги Димитров. И алтернативен имейл адрес беше Георги.123 долна пича кльомба abv.bg. Копирате си го това. Поставяте си го тук.
Пишете си паролата, която си написахте в АБВ почтата, страницата. Ударите деня, който написахте, 24 април. Аз се направих така. 96-та година. Мъж. И регистрация. Вече имате Facebook страница. Тук ударите Skip, пропускане. Ако имате в наличност снимка, тук добавяне на снимка, качвате от вашия компютър снимка и така. Тук пропусни. Тук се връщате в почтата, ударите кутия 1 и Facebook. И тук ударите Confirm your account. Ударите в акаунта, фиксирате това, също така и това. Тук ударите запази и готово, вече си имам Facebook страница. Довиждане, това беше от мен, дано да ви хареса.